Добре. Здравейте. Не знам защо вече казвам добре. Много ма радвам. Добре. Не, сега. Това е първи channel update. В момента слагам си TNT докато говоря, после ще го взривя. В channel update вече в моя канал, в VBOX, в YouTube, навсякъде ще има променички, доста големи. Добре, първо да кажа за Minecraft конкурса. Няма да има резултати, съжалявам за което много, но ми се преинстална, нали, трябваше да се преинстална компа, да ми го преинсталнат едни уж големите хакери, те го прецакаха от всякъде, но това е друг въпрос. Да, просто съжалявам, но... как ми бъгва. Но просто няма да има резултати за този конкурс, но ще направя още конкурси, които резултатите ще са веднага след като се запишат 5 тима. Аз ще ги показвам и вие ще си ги оценявате, кой искате да победи. Такви ще са ми конкурсите. Като друго, един момент, отивам да се изпикая. Добре. Тук съм. Още промени. Сега. Ще правя Minecraft BCB на епизодите, нали тези епизоди, в които съм на... в които съм на Minecraft 1.2. 1.2. Не най-новия 1.2, а най-стария. Тоест има 2.1.2. Сено. Просто на Minecraft бета 1.2. Защото ме мързи да търся джара на алфа. Но може и да го намеря. Където има Herobrine, където има всичко, но просто няма да ги правя толкова. Много рядко ще ги правя. Защото просто много рядко ще ги правя. На Minecraft, трънки Minecraft, на фаята ми, епизод 3, не знам с кой да е, защото никой не иска към никой не праща въпроси. Така че ако искате, пращайте бе хора, пращайте въпроси. Нали лично, дали някъде в този клип или в някой от фаята, пишете коментари, просто към кой човек какъв въпрос. Защото преди имаше само 14 въпроса към Веном. Аз към Веном даже очаквах повечко. Но сено. И... да, това са за... ще имам нови бъдещи проекти, където ще започвам да правя fast build. Ама не на къщи, а на пиксели. Вероятно някой мой приятел ще снима клипа, пък аз ще строя. И ще си правим нещо като Epic Battle. Война на кланове. Кланове. Дето ще се бием там един срещу друг, ще се правим бази. Ще се бием. Те просто ще се къртим един с друг. Ще е яко. Да. Това са бъдещи проекти още. Един бъдещ проект ще има, който ще започнем да си... Вероятно ще направим сървър, в който може да влизате вие на Minecraft. Защото един приятел искаш да ма... Нали, убедима там някак се качат 2-3 клипа на неговия сървър, то го спряха, то просто стана всичко... И да, ще правим такви сървъри, един вероятно, да. И... просто там ще оцеляваме всички на
Няма... Всичко ще е честно просто. Ще се развиваме в един свят. И ако влезете в този сервер, не искам да пишете коментари от сорта ели си кой на какво си направил там, зато нали там взел му нещо от къщата или ала бала. Зато и като направим сервер, ние ще напишем, ще направя клип, като направим този сервер. Ще пишете на мен или на там едни други хора, на лично, колко искате да, колко желаете да играете в сервера и дали ще спазвате правилата. И то естествено, че ще напишете да, обаче просто трябва да разберем за вас повечко, защото не искаме някакви слабаци, дето за първи път бутват Майнкрафт, защото ще играем на хардкор, всичко просто много ще е трудно. Откакто разбрахме, че вече Herobrine е в 1 и 2. Не, всъщност не е сигурно, обаче ще разбера в Minecraft форума много скоро дали е истина. И просто да, това беше като цяло първият ми channel update. Надявам се да ви харесват клиповете, които качвам. Благодаря на тези, които са ме подкрепяли, на хейтерите, даже на някои от хейтерите благодаря, защото все пак, даже на всички хейтери, защото все пак са се правили труда да оценяват коментара клипа. И благодаря ви на всички, че ме подкрепяхте през тези 50 нещо клипа. Много скоро очаквайте много дълъг клип. Така че, да. Сега е време на експлозив. Той беше малко. Мънга. Само толкова ли? Забим пак. Охо. Как ги разпръсна. Колко ли ще е експлозията? Уха. Това я го разпръсна. Той чинчи. Въй. Не беше малко. Да. Това беше всичко. Довиждане.